Деканското ръководство на Философски факултет на Софийския университет номинира екипът, отговорен за изработването, пускането в експлоатация и поддържането на новата интернет страница на Философски факултет. Екипът е координиран от Зорница Ангелова и Ваня Йосифова. Сайтът се поддържа успешно от отговорниците по отделните специалности. Номинацията е в категорията „Успешна промяна“. Новият сайт промени начина, по който се представя Философски факултет в интернет пространството. С него факултетът стана по-достъпен, по-интерактивен и по-удобен за студенти и преподаватели. С новия сайт и единната визия на всички специалности в факултета се създава още по-силно усещане за общност. С него графиците за провеждане на занятията и сесиите са още по-видими, събитията и достиженията на факултета по-лесно достъпни за аудиторията, а кандидат-студентите получават много по-адекватна и изчерпателна информация за желаните от тях специалности. Сайтът е с последователна структура и е лесен за навигиране. С него по-лесно се осъществяват нови академични партньорства. Той осигурява и бърз достъп до електронните ресурси на Философски факултет. Ако трябва да го определим накратко, сайтът на Философски факултет е една успешна промяна на начина, по който студенти и преподаватели учат, преподават и правят своите изследвания. Една история за успех и вдъхновение.